Добре дошли в сърцето на Драгалевци. Престижен затворен комплекс със спокойствие и сигурност. Представяме ви тристаен апартамент с обща площ 87 квадрата. Светла дневна с кухненски бокс, 2 просторни спални и 2 тераси за вашите моменти на релакс. Разполага с баня с тоалетна и отделна тоалетна, южно изложение и отопление на газ. Общите части са отлично поддържани, с контролиран достъп и зелени площи. Имотът е за ремонт. Идеална възможност да го направите по свой вкус. Към него може да се закупи и подземно паркомясто или мазе. Всичко това само за 250 000 евро. За огледи и повече информация се свържете с Любомир Любенов от Primo Plus. Вашият нов дом ви очаква.